Здравейте всички от YouTube, аз съм колеги. Днес ще играем Clash Royale и ще направим един челендж. Той ще бъде само с легендарни карти да играеме. И така, понеже днес ще можем след новото ни откритие днес, ще можем вече да си запълним дека с легендарни карти. Ще пуснем една игра, да видим какво ще стане, къде е другата, ето я. И да започваме, да видим дали ще успеем да направим една печеливша битка. Ще сложа в хири. Не знам дали ще се получи. Трябва да проверим. Скоя бок на тая Валхирия, айде се такова. И такова. Майко, тук става лошо. Тук става много лошо. Нищо тук е... Не, само не трябва да убие принцесата. Браво. Само е майнер тук. То. Сега с какво ще блокнем това? Той е минен хор, ще ни създаде проблеми. Но поне той Инферно Драгон сега ще се успее да се справи с минен хорда. Най-вероятно. Само един бандит за пуш. Дали ще успее да се дашне? Не. Блокирията го спира. Мисля да е дефендна с Найтвичка. Да. Буп. И блокирията умира. Сега сме готови с Лъмбърджака. Принцесата също идва. Добре. Лъмбърджака поема. И сега и принцесата един удар. Да направи най-щастлива. Нищо хора. На супер малко е кулата. И ако успеем да направим победа с този дек, много ще се зарадвам. Бум! Единият товар падна. Взехме и уичката. Така, ако бандит се дашне в това, ще е добре. Браво. Ето е май се отказа. Май. Сега е време за лао. Добре, защо го казах, бе? Тук май загубихме товара. Да. Не сме го загубили. Така, слагаме принцеса. И бандит. Не, бандит трябваше се дашне. Не. Всичко пропадна. Имаме 20 секунди. Той без това ще да ми да вземе единия товар. Трябва да го накомбим. Няма как вече. Добре, първата битка бяхме на близко. Това да успеем, обаче честно казвам, full legendary deck не е добър. Но пък нищо. Поне бяхме близко с вземането на един товар, обаче онези елит барбаряни спиха надеждата. Сега смятам да направим едно нещо. Ще играеме с от моите любими чайте видео тук. Така, зелен дек се нарича. Използваме всички зелени неща в него. Няма да го използвам на нормална битка, защото няма смисъл да си губя короните, а да го ползваме на 2v2 батъл. Да видим струва. В принцип играя с него, когато ми е скучно. И е добър. Като цяло, ако оцелиш точен момент и не спамиш голямо, добре, то ми не знам какво прави. Имаме торнадо, имаме инферно. Майко, то какво прави, бе? Взимаме бързо този електро. Така, спир гоблина. Бързо, сега е времето за клон спел. Пиу! Бум! Лаухаунта става на малки. Лао попощени, лао побуе! Иззивай, дали ще вземем товара? Не.
Но поне ще стане супер малко, видяхте колко е силен този дек. Не е силен всъщност. Дали ще взем тауъра? Да, малко сме. Ще успеме. Моят тимейт има лайтинг, да. Единият тауър е Z. Какво прави това? Тия. Ще нещо май е миснал картата. Или ще е такова някое друго. Сега ще направим така, че ще пуснем два... той па има електровизор. Не трябваше да го правя това. Както и да е, сега ще пуснем Goblin Gang Lava Hound и после ще го клонираме заедно с Lava Hound. Така съм трезен. Съм готов. Преди да умре. Давай! Фейл. Както и да е. То си уейстна обаче лайтинга. Дали спир гоблинчета ще взема тауъра? Да. Не! Не го взех. На 9 хил. Добре, не искам това тимейта ми се мъчи. Добре, ти сега ще го защитават яростно този тауър на 9 хил, въпреки че няма смисъл. Рейчка беше според мен. Не беше буб. Вземаме това. Сега слагаме инферното, защото мисля, че не би трябвало сега да имат електро. И поне не още. Сега. Тук това е нещо ръжка с найтвичката. Така, сега слагаме Double Goblin Gang, клонираме нищото. Добре, найс. И го наспамваме и му взимаме и втория тауър. И им взимаме втория тауър, което ще е победа за нас. този дек май се справя по-добре, отколкото легендарния. Което е малко странно. Но... добре. Какво да направим сега? Има много декове, които може да направим. Обаче, хайде да направим дек само с летящи неща. Това ще е интересно. Така, кое е летящо? Защо ще я сложа принцеста? Така, миньони, батове, бейби, инферно. Кое лети? Гоблин Генг. Гоблин Генг. Не, защо го смих за това? Както и да е. Клон, балон. Той най-добра работа май ще ни свърши. И ще я дам пеката. Лава Хаунд на място на Гоблин Бара. И последна карта. Май няма повече летящи. Има. Мега миньон. Добре, хора. Този дек... не знам. Ще е добре го пробваме. Имаме чест. Още батър. Ще е добре го пробваме на 2-2. 2-2 батъри са супер яките, защото можеш да си фармиш корони и честове, обаче не губиш купи. Което е доста яко. Ако загубиш ден, не губиш купи. Ще може да направим... боли ме за той, който така мисна. Така ни батчета, защото са батки. Тук тия миньони бяха много уейснати, не знам защо го направих. Упс. Буб мега миньона убива един арчер. Фарми много мазно от тауъра. Добре, оставихме го на половина. Даже на по-малко от половина му оставихме тауъра. Сега обаче той е екзекутор. На два варианта да го убием. Добре, сега ще оставят мега миньони да се оправи с майнера. Набърджак отива. Рейчката на инферното. Твърде късно. Нищо няма да направи инферното също това. Добре, не трябваше го запа спомен моят тимейт. Така, буб, един удар от мега миньона и само един. Така.
Така, слагаме Лава Хаунд и ще правим Лундек, ако нещо не се объркаде. Има и минион хорд, който не съм го използвал от началото на играта. Обаче не мисля, че добре. Че трябва да го използваме. Не! Той екзекутор сега ще побърка всичко. Както и да е, поне му взехме тауъра. За това ми се оправи. Защо го казах? Сега балона ще направи заедно с цялите тук лава пъпла и такива глупости. Пак ще направи доста. Той колко добре го сложи. Слагаме така Baby Dragon. Добре, че се привлече от това. Лава Хаунд ще изчакаме за него по-скоро. Или не, няма изобщо да използвам Лава Хаунд. Добре, тия направиха грешки, че отиваха за лява страна. Трябваше да дефендват. Защото ние официално ги взехме. Голден чест. С кой дек сега да играем? Нямам идея. Хора, напишете долу в коментарите с какъв дек да играя, защото честно казано ми е скучно с моя да играя. Имам следните легендарни, значи имам Бандит, Nightwitch, Lumberjack, Electro-Wizard, Принцеса, Майнър и Lava Hound и Inferno Dragon. Ако може да измислите някакви хубави декове с тях, ще ги пробвам в следващото видео. Аз бях Емката БГ и ще си видим в следващия ми клип. Чао!